Моята работа е свързана основно работа комуникация с колегите от щаба на батальона и съвместно с формированията от батальона в отношение рота, взвод, по-низките йерархически звания. В батальона съм от 7 години. Службата ми започна в друго поделение. Впоследствие премина в 38-ми полк, още беше полк. Там бях назначена на длъжност пак помощник началник в отделение тактическо. Работата беше нова, интересна за мене, защото беше, пак е свързана с операторска дейност. Батальона беше сертифициран за участие в НАТО и батальона, в който аз служих, първи батальон, имаха доста учения, сертификации. Естествено, там участваха и НРФ взводовете, където аз участвах в изготвянето на документацията съвместно с колегите от съставите на НРФ-те. Там се показваше истинската действителност, какви са функционалните способности на батальона, на ротите, и бяха свързани с точно изпълнението на задачите в подразделенията, които сме тясно специализирани в областта на ядрената, химическата, биологическата защита и екологията. Ученията са интересни, защото са навънка в полеви условия и там основно колектива се сплотяваше и работихме най-екипно и ефективно, ако мога така да го кажа. Не, аз не съм участвала до този етап от кариерното си развитие. В мисии не съм взимала участие, но се надявам за бъдеще, че може би ще ми се случи и този период, тъй като почти кариерата на всеки един офицер преминава през участие в мисии, стига да ги има все още в българската армия. Аз мисля, че вижданията жена под пагон са доста вече приети в тая среда и тая професия да си жена военнослужещ се приема вече доста положително от колегите като цяло. Аз лично не разграничавам колегите си, че те са мъже, аз че съм жена. Напротив, даже тъй като жените сме малко, все още по-малката част и винаги се опитваме да се докажем на колегите си. По-скоро гледам да стигна тяхното ниво и да ни парадирам с това, че съм жена, а по-скоро, че могат да разчитат на мене като равен колега като цяло за тази работа, която работя аз. Имам роднини, които са работили, служили в българската армия. Баща ми беше бивш военнослужещ, вече пенсионер, но той никога не е настоявал да избера професията да съм военнослужещ. Просто от, може би от това как съм виждала неговите възгледи и положителните насоки като цяло. Оттам съм се влияла като мнение и като виждане за професия, но иначе не са ми налагали да стана военнослужещ като цяло. Но аз не съжалявам, че съм избрала тая професия. Все още мисля, че е достойна и че жените могат да покажат също една положителна страна в една мъжка професия. В личен план живея на семейни начала. Моят приятел също е военнослужещ. С него сме се запознали във военното училище. След това на разпределиха на отделни места, впоследствие на реформи, на кандидатстване по регистри, успяхме да дойдем в поделението тук. Той също е офицер и е химик като цяло. И за сега, надяваме се, скоро време в личен план да се случат някакви положителни насоки, пък каквото времето покаже, крайна сметка. Още като дойдохме в това поделение, тъй като станах така, че и той химик, и аз съм химик, и имаше такива химически длъжности, където да влезем в състава на формированието. Се опитвахме да докажем на колегите, че тук сме си просто колеги, а навънка вече сме си
двойка, така да го кажем. И не мисля, че това ни пречи, по-скоро ни помага в работата, когато има нужда да си помагаме помежду си. Но не наблягам на това отношение, че имам някакви взаимоотношения с колега на работа. В принцип, даже колкото по-добре вече не възприемат като отделни военнослужащи, толкова по-добре като цяло. Ами ние сме в две различни посоки на България и в интерес на истина, аз съм от Ябло, той е от Горна Оряховица и посоките винаги са в посока Ямбо, посока Горна Оряховица. Тъй като сме се установили в София, ни харесва да ходим и да се разхождаме из Витоша планина, в езерото на Панчараево. Имаме, тъй като професията не е свързана с колеги, нали, други формирования, тогава още е по-приятна разходката, тъй като се срещаш с колеги и приятели от други формирования, на други места ходиш, колкото и да са малко тези места в Българската армия, си още има с колеги къде да се събереш и да научиш нещо ново и да изкараш позитивно отношение и да си изкараш приятно като цяло. Аз мисля, че за да си жена офицер, първо поне според мен трябва да страшно много да искаш да влезеш във военното училище. И аз, когато кандидатствах с 2 години напред, бях с идеята, желанието, мисълта, че ще кандидатствам във военното училище и се надявах да ме приемат там. И за да искаш да станеш офицер, особено ако си жена, трябва да си наясно, че няма да е всичкото лесно, ще има и несгоди, които ако толкова много го искаш да стане и да се сбъдни, според мен няма да е никаква пречка и проблем да кандидатстваш и да влезеш в университета, за да станеш офицер. Като цяло, па дори и да искаш, доколкото знам, има и сержантски колеж, който също можеш да кандидатстваш и да стане също там да те приемат.